Здравейте хора, аз съм Дани. Добре дошли в моя канал, това е първото ми видео. Така, започваме с България, ще ги изиграем малко игри. Да. Как виждате, това е скинене, да се покажа игри. Но тук имаме най-късно. И разбира се мечето. В момента ще съм се с пингвина. Така че, защото това ми току-що получих този стил и искам да игра с него да се радвам. Така, нека да видим. Кой ще да се падне? Ай, успях. Много добре. Ще започваме бързо. Малко се позапазиш на това не е. Така да видим. Не. Това е едно от най-любимите части. Мале, много добре. Екстра съм. Това съм аз. Много ужасно мога да ти покажа, защото не съм на камера. Съжалявам, но другия път ще се оправи този проблем. Извинявайте. Просто не много да я не аз съм доволен. Хора ще се принесе леко. Зараз пора тук сме. О, има и Меси. Просто бяхте много както виждате всичко тук. Така, имаме тук. Не знам на какво ще играя, мисля, че ще е Critical Ops. Да. Не знам кой българин има тази игра. Но пишете долу в коментарите. Така. Изиграем такива игри. И това ще е за този епизод. Защото в момента само да ви кажа, че снимам това в 10 в 22:37 минути, което е доста късно, защото все пак не е събота, петък и
играем. И ще го направя на изи. Както виждате, качвам малки шортове в YouTube на Fortnite. За да ви доказвам, че наистина играя в Fortnite. И ви доказвам в момента. Вчера направих повече от клипа за Fortnite. Нищо. Може да го захваля. В тази година. Оп. О. Още не кил. Добре. Дальше много време. Така да вижда съм много време. Оп, двама. Искате ли да направите, пишете долу в коментарите на това. Искате с моя приятел да му ви пишете, като че истински приятел и мой приятел, как играм в начин толкова добри, пишете долу в коментарите. Това видео ще ми събере 2000 лайка. Не, 10 000 лайка искам това видео да събере и 20 000 гледания. Това е. Това е много добро. Не, нищо. Така. Има и пушка и аз взема едно пълниче съм много ясно. Аз съм свикнал вече аз Fortnite е доста време. Само да ви кажа игра в Fortnite. Тази който идам пуши вълци. Няма тази игра. Това е втори левел вече. Както ви дахте вчера бях супер. Това ми се ще направя. Само 104-те. Може 105-ти. Не знам. Времето ще определи, защото сега като сте 100 лево е малко трудно да видите да не знаете. И по-дълго по лесно, сега по-трудно. И знаете какво е, защото моят приятел е 100, всички от моите приятели са 100, освен того, да не вълнуват и да видят. Те не са 100 лева, по-малък, но все пак те играят по-малко. Сега се игра почти всеки ден. Вече ставам пак един ден. Преди бяха направи цяла задна доста в Fortnite, защото без това много се ме отбивах. Защото само ме отбиваха и си мислех, че съм по-станал. Значи, виждате, тук съм Добре. Много добре се справя.
Идет сервисы. Не. Защо? Както виждате, аз съм син, те са жълти, както виждате, размазах на после ще видим имаме още 2 минути, колко е направил. 100% аз съм по съзнание. Ще инвестирам на това. А сега това ще инвестирам на това. Също с помпа. Как ми го става? Има калашник. Калашник е много добър. Едно от най-добрите в играта. Има емка. Има много неща, които са най-добри. Пишете долу в коментарите кое е най-любимото оръжие в играта. Fortnite. На мен за сигурност не тая... На мен за сигурност не са калашниците и скарбите, защото това ще много трудности на колесо мира. Сигурните амуниция е спам, защото аз мразя да спам, защото обичам калашника. Понякога се налага да написам. Нито не ги използвам това да делам. Пишете долу в коментарите също на какви игри можеш да правиш също за PlayStation. Те са безплатни. Защото в принцип може да направя на моята стая как изглежда. Може да покажа приятелството ми, Coalition wins. О, победихме. Yes. Виктор. Аз съм с най-много кило. Аз съм с 71 кила. 11 пъти съм го убивал. Оле, колко се слават. И ми хора, това си беше видеото. Благодаря ви, че гледахте това. И до скоро.